Па няма да се усмихнете към Янчин. Тате! Тате! Кажи. Що няма се това, ни това, ни това, ни това, ни това, ни това? Всеки месец пуска по една кола. Всеки месец, ако слушаш, ти купувам по една. Така се справи колекция. Не отиваш и не си купуваш всичките наведнъж, а си избираш първо една, после чакаш другата. Мама, искам да ти кажа, искам тате да ти кажа, стой, не гинявам. Защото този месец са пуснали само първата кола. Другия месец ще пуснат втората кола. И така се събират четирите коли. Трябва ви видео, я покажи хубаво на камерата да се види. А защо ще пуснат новата? Защото всички деца ще си купат. Ще ги изкупят. Затова трябва да си я пазиш. Няма да пуснат. Защото е колекционерска кола. Като искат да ми я вземат, знаеш ли? Чакай да я покажа на камерата. Дай. Само да я покажа на камерата. Не, да видиш. Ти я покажи, Ани. Нека не си бутнеш водата. Добре. Никога. Ще се щупиш.